Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Това е третото видео от Вилно, столицата на Литва. Днес ще взема с мен, за да се качиме до телевизионната кула, откъдето ще видим целия град, както и околностите. След това ще отидем до портала, чрез който ще се свържим с Полша, и последната дестинация за днеска ще бъде музеят на илюзиите, а аз съм чувал, че той е бил един от най-добрите в света. Така че преди да продължаваме към видеото, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео за бъдеще. Телевизионната кула тук е включена в списъка с едни от най-високите кули в света. Тя е 8 по височина в Европа и 26-то място заема в световната класация. Тази кула също така е с около 20-30 метра и по-висока от най-известната, а именно Айфеловата кула в Париж. Наистина заслужава си да дойдеш, да го посетиш, да погледаш, да се насладиш на тези красиви гледки. Ето, че се намирам вече и пред портала. Този портал е създаден, за да свързва две нации с тяхната обща култура. Просто искат за един свят, който да бъде еднакъв за всичките хора. Този портал в момента същия се намира и в град Люблин в Полша. Така хората могат да комуникират между Вилнюс и Люблин, даже той няма в момента никой, ама някой дали ще помаха, не знам, преди малко помахаха. Бъдеще се очаква още два такива портала да бъдат построени във Вилнюс, които да свързват градовете с Лондон и Рейкявик. Представете ли си Алберт Айнщайн как бил изглеждал като турист? Никога не бих си представил такова нещо, но някой така художник с много добро въображение си е представил. Чакайте да ви покажа как изглежда. Ето, намираме се вече и пред следващата дестинация. Намирам се пред музея на илюзиите. Много обичам да посещавам такъв тип места. Бил съм в Стокхолм и в Велико Търново също. Надявам се тук също да бъде така хубав, както и другите, които съм посетил.
Здравейте! Тук има една демонстрация. Когато правиш така на тази... Това е точно като селските огради. И когато правиш така, чувстваш ръцете си много, много по-меки. Доста интересно. Ако имате ограда такава на село, може и там да го пробвате. Кой е най-добрия ютубър за пътуване в България? Стига лъга. Да видим сега тук. Какво ще се случи? Та-дам! Ето тук и тук това са две чешмички, които не са свързани с абсолютно никакъв трубопровод, откъдето да идва водата и постоянно тече. Това беше от музеят на илюзиите във Вилнюс. Някак си така допадна ми, но и в същото време не съм така много очарован, защото според мен във Велико Търново и в Стокхолм, в които съм бил, бяха някак си на идея по-добри. Но задължително, ако сте тук и не сте посещавали такъв тип музей, е интересно да се види. Не можах да снимам абсолютно всички неща, защото с просто око виждаш илюзията, но просто камерата въобще не я снима тази илюзия, което за мен беше така малко странно. Купих и малки подаръчета за моите любими племенички. Ето е такъв някакъв кристален пъзел с панда. Това е за голямата ми племеничка. И за малката е... Ето е такова нещо. България не съм виждал никога, но като дете баба ми от Финландия ми беше донесла. Просто е така гледаш с едното око и също другото време де-факто въртиш ето тази част и вътре се виждат като ни кристалчета, както се местят и става много красиво. Предполагам, че вече в България ги иде. Аз когато бях малък, ги нямаше. Така че това беше от музея, а следващата ни спирка оставям за изненада. Ще разберете след малко. Здравейте отново! И ето след кратка почивка стана време и за вечеря. Днес ще вечеряме в ресторант Етно Дварас, който е един от най-популярните в града. Тук ще опитаме традиционна литовска кухня, а аз съм чувал, че литовските ястия са били едни от най-хубавите. Хайде да отидем и да проверим дали е така. Thank you.
помнете какво си взех. Това е супа в хляб. Това е гъбена супа от горски гъби, крем супичка. А този хляб, в който е пълнозърнестия, е традиционен хляб за Литва. Никога не съм го ял. Предполагам, че ще бъде някакъв подобен на естонския, примерно, който е, но нека да видим. Да, точно наподобява същия вкус като на естонския. Сега да опитам и супата. Хора, това е най-божествената гъбена супа, която съм ял някога. Аз, повярвайте ми, ял съм много, защото това е любимата ми супа. Не 10-10, а ми давам 20-10 точки. Този път за основно си взех бабени кюфтенца. Те би трябвало да бъдат с много и най-различни подправки. Кюфтенцата се сервират с картофено пюре. И ако сте гледали предното видео от Харите, ще знаете, че литовците много обичат различни мариновани зеленчуци. Така че да пробваме първо червеното цвекло, да се надявам, че няма така да се отцапаме. Цвеклото е сладникаво. Сладникаво и вътре има някаква доста интересна подправка, която е така много непозната за мене. Раставичките, там в Харите ги опитах и ви казах, че са на 3 дни. Тук по принцип не изчаква така добре да ферментират, както в България, и още на 3-4 ден започват да ги ядат. Раставичката също е много вкусна, но да преминем към съществената част, кюфтенцата. Те са само от свинско месо. Вътре виждам, че има и лук. А тук има и някакво сосче. Каймата е така доста странна, много е мека. Сосчето, вътре има някакво копърче. Сосчето много ми допадна. Някакъв тип топъл заквасена сметана сосе. Аз също много обичам такива вкъщи да сътворявам. И картофеното пюре, нека да го опитаме дали е от истински картофи или от нишесте. За първото съм разочарован, мисля, че ще е от нишесте, няма да бъде от пресни картофи. Порцията добре, хареса ми, но по-скоро би дал 7 точки от 10 за нея. Хапвам и след това да видим какъв десерт ще си поръчам. Винаги съм си мислил, че десертът сладък салам е наш български. Но не е така. Съвсем скоро разбрах, че това е литовски десерт. Погледнете го. Тук се сервира с шоколадов сос, пудра захар и филирани батеми. Изглежда така доста вкусно. Хайде да го опитам и да ви кажа дали е по-вкусен от българския. Превъзходен е. Имайте предвид, че разликата между този, който го правим в България и тук, е, че в България слагаме доста повече масло, а тук слагат по-малко масло и кондензирано мляко. Десерта също давам 10 от 10 точки. Това беше днескашното видео, приятели. Надявам се да ви е харесал и ако е така, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео. Обичам ви и ще се видим с вас следващата седмица.